Здравейте, представители на Зодия Рак! Днес ще направим таропрогноза за вас за месец октомври. Вие сте на моят канал Златната Гергана и днес ще си поговорим по женски за това какво ви очаква през този месец, какво има за вас, нещо скрито, покрито, какво всъщност пътят на сърцето, къде ви зове. Сърцето ви знае на къде да поеме, но има някакъв път, тук, който ще се раздели и само пътят на сърцето ще ви каже. Знаете, фланц, абсолютно ето. Коня, който тръгва, пътя на сърцето следва. Това е импулса, страстта. Това в къпс, любов. Говорим за любов, пътя на сърцето определено. Това е в мислите ви през този месец. Да следвате сърцето си. Кинг оф Wands с един огнен знак, представител на огнения знак, виждате ли? И тук отзад какво има един красив пентикъл. Ace of Pentacle. Ново, стабилно начало да започнете с този крал на огъня. Това е в мислите ви. Абсолютно вие сте се насочили към тази енергия напред. И всъщност пътя определено бих казала, че е правилният път, за какъвто и път, начин, мисъл, планове да си правите, този път е правилният път. Тишината е прекрасна. Justice. Този таро дейк има една допълнителна карта. Вижте тук отзад има един дявол, но на вас ви излезе с justice, справедливост. Някаква справедливост тук ще настъпи за вас. Ще се сложи край на нещо. Може да бъде свързано и с някакъв брак, който не носи добри... Извинявайте. Така. Продължаваме. Ace of Cups. Любов. Погледнете любов. Купата с любов. Държите я вие. Това е вашата енергия. Това е вашата същност. Тук има много чувства. Много чувствена енергия. Ace of Cups. Това говори за едно стабилно партньорство с много любов. През майката в тарото. Погледнете. Майката в тарото, това е императрицата, най-главната жена в тародека и в сърцето на този мъж. Ще има някаква справедливост и тук ще бъде сложен край. Така ще можете спокойно и с чисто сърце да пиете от купата на любовта, да бъдете тук една красива императрица и да защитите тази връзка. Вземаме последна карта. Ace of Wands. Много страст, много любов. Тази връзка обещава просто прекрасно партньорство, защото трите аса са тук при вас, във вашата енергия, този месец. Прекрасна енергия. Сега ще ви изтегля една карта от картите на Невена Цонева. Това е българска артистка, която е създала този красив тародек и който всъщност много хубави послания изпраща и ги изпраща в момента, в който вие сте готови да чуете тези послания, защото не винаги, когато човек говори, човекът отсреща е готов да чуе това, което има да каже. Да видим. Съвет. Уау! Съвета е гълъби. Направо ми дойде като послание една красива песен за гълъби. Усмивка и гълъби. Послание от духовния свят. Тук ще имате вие. Говори за невинност, приятелство, създаване на семейство. Тук може да има едно послание от подсъзнанието ти, да осъзнаеш потенциала и да се освободиш от негативни мисли. Ще намериш любящ човек, с когото да създадеш радостен домашен живот и деца. Създаване на семейство. Определено тук картите показват точно това. Този човек не само ще създадете приятелство,
но и ще бъде ваш лоялен партньор. И това е от духовния свят. Гълъби. Нали знаете гълъба как носи надеждата? Нали знаете при брак как пускат гълъби? Гълъба е от най-приятно, най-красиво послание и усмивка. Хубави емоции ви очакват през този месец. Щастие, пълнота, специални поводи. Тук нещо ще празнувате. Идват безгрижни дни с повишено настроение, смях, облегчение, новооткрито щастие в живота. Ще чувстваш увереност и удовлетворение от себе си и от постиженията си. Това е съобщение от подсъзнанието ти да се радваш на малките неща в живота. В този период явно със семейството си ще празнувате, ще ви бъде хубаво, ще създавате едни приятни спомени. И тук нещо, което много ви притеснява, нещо свързано с съд, ще бъде сложен край най-накрая. Ще има справедливост за вас. Намислете си един въпрос и аз ще ви отговоря с да и не на него. И така, отговорът е не. Това не е за теб. Нека да намислете си още един въпрос. Нека да са два отговора. О, не. Изчакай знак, казва картата. Изчакай знак. Това беше от мен. Надявам се този месец да ви донесе наистина като гълъб с надежда, да ви донесе тези усмивки, тези прекрасни емоции и да се освободите най-накрая от това, което така ви тормози, защото определено тази карта тук отзад говори за токсичност, за притеснения, да сте със свързани ръце, но на това се слага край. Всичко добро ви желая и прекрасен месец октомври!